aí и какво стана обаче? Се опитва да става. Лягай, бебе, ти си малко бебе още. Не, не го дърпай за краката. Коя друга песен ще му изпееш? Искам бейте коти. Да чела коти книжки. Коти, исти, исти, факти, мишки, чай, цяли шок. И тези забая, Какво направил големия мишок? Пис, пис, мяу, мяу, пис, пис, мяу, мяу, пис, пис, мяу, мяу, мяу. Той тук, мой коливър. Той тук оста, мама. Какво мами? Коливър. Кой? А ти се опитваш да ставаш. И не можеш още, ти си малко бебе. Малко бебе си ти още. Малко бебе. Ето го тръгна. Става. Къде отиваш, малко бебе?